Майя и Морис Арейда. В малко селце на ръба на гората живееше 9-годишната Майя, любопитно и умно момиче, което обичаше да наблюдава звездите и да записва мечтите си в син тефтер. Един ден, докато се разхождаше край реката, тя откри метален обект, покрит с мъх. Това не беше просто старо желязо, а хуманоиден робот с счупена ръка и светещи сини очи. Името му беше Морис Арейда, стар изследователски робот от космически проект, изоставен отдавна. Макар да не можеше да говори, той комуникираше с Майя чрез малък екран на гърдите си, на който изписваше прости думи. «Жив ли съм?» Майя реши да го поправи с инструментите на баща си. С времето между тях се зароди необичайно приятелство. Морис започна да учи от Майя как се засажда цвете, как се смее човек, как се мечтае. А тя научи от него как да вижда света през очите на логиката, паметта и научното любопитство. Но една нощ се появи научен екип, който търсеше Морис, за да го върне в лабораторията. Майя застана пред тях и каза: «Той не е просто машина, той е мой приятел». Екипът реши да го остави с нея, да продължи пътят си като същество, което се учи да обича и да бъде човек.